Приходом новых аудиторских компаний, каких-то компаний, которые позволяют защитить на юридическом уровне своих клиентов. Și mai mult. O mașină nouă. Interesantă Vrei propunere. să scapi de rate de datorii, să ai bani suficienți, să le poți oferi celor mici. Tot ce e mai bun? Да. Uite, e timpul să... Образование, вносители Милена Дамянова и група народни представители и законопроект за народната просвета, вносител Валерий Заблянов и група народни представители с доклада на... Заповядайте, госпожо Дамянова, да прочетете доклада на комисията. След доклада ще ви приключим. Закон за новата Уважаеми председател, уважаеми колеги народни представители, представям на вашето внимание доклад относно законопроект за